Добре, представи се от кой отбор играеш, на колко години си? Аз се казвам Павел, от Хаско играеш, съм на 11 години. А на каква позиция играеш? Крило или нападател. Кой е най-големият успех на отбора ви? Най-големият успех на отбора ни е в Кока-Кола турнира, като взехме първо място.